И здравейте, хора! Не баш за първи. Мисля с това момиче и с мен. Ето ми го името. Ако някой иска да ме запише, ето го и нейното. И двете сме българки. Спокойно. Англичани не приемаме, защото не съм добра в английския, да. Просто си знам името. То звук не ви интересува, да. С нея, ако вие искате в коментарите, може с нея да направим фен среща. Събираме се тук и пътуваме към някоя къща. И да. Добре, исках само да погледна нещо. Играя от телефона ми, който е син. Това е най-добрата ми приятелка, това съм аз. Ако искате фен среща, може да лайкнете това видео и да напишете в коментарите. По-скоро напишете в коментарите, харесва ли ви скина и напишете дали искате тя да дойде. Не е и това името. Да. Реалното име е друго. Чао, чао! И до нови срещи! Фен среща. Ще измислим колко часа и кога. Нейното име малко не се вижда е така. Виждат се и двете. И може да си паузирате видеото, да отидете в Roblox. И да, ако сте от един телефон, не е моят проблем. Оправяйте се. Чао, чао!